Здравейте и добре дошли на канала за идеи, направете го сами. Добре дошли на едно видео на шал, изплитането на един шал, който се плете с V-образна структура. Триъгълен шал е с V-образна структура. Доста лесно, доста бързо се изплита. По модела на баба, с стълбчета и въздушни бримки по средата. Лесничко е. Кръстосват се въздушните синджир бримки и стълбчетата. Различна така разнообразие от цветова е. Виждате розово, синьо, виолетово, зелено, синьо. Наистина много приятна цветова комбинация. Някъде около 160 см. Започваме сега това огромно Cheap Unique парче прежда от Rico Design, 200 грама, 310 метра, 75% полиакрил, 15% прежда и 15% полиамид. Плета с игла номер 16. Ето ме. Комбинация от виолетово, кафяво, тук имаме жълто, виждате самите жълто-ментово. Сега започвам, извадила съм малко от преждата. Виждате ги те как са усукани два цвята, усукани са два цвята. И тук пък приключва единият цвят и виждате, ето тук бледо. То е като тип бежово, бледо-бежово с бледо-розово. И тук започва петроленото, като остава с комбинация от розово. Цената е 11 и 19 евро, оригиналната цена е 15,99 евро. Сега цветът е номер 10, това е пък този код тук, който е на преждата. Наистина различни варианти. Започвам с моделчето. Правя един магичен кръг за начало. Тук виждате кръстосвам и тук кръстосвам и започвам с 4 въздушни синджир бримки. 1, 2, 3, 4. Тук ще ми трябва стълбче. И продължавам. Отново стълбче правя в магичния кръг. 3 въздушни синджир бримки. 1, 2, 3. 2 стълбчета с въздушна синджир бримка по средата. То е следващо V. По V-образна структура. Тук се получиха 2 V, като между тях има въздушни синджир бримки. 3 за височина имаме тук, както ви казах, от другата страна. Сега и готова съм с първият ред. Колко бързо стана, продължаваме с следващия ред. Всеки ред започвам с 4 синджирчета, 4 въздушни синджир бримки и продължавам директно в синджирчето от предния ред. Правя стълбче. И тук тук първото ми V е готово. И в следващия ред. Сега тук какво правя? На въздушната бримка от предния ред ще образувам следващото V. 3 синджирчета сега тук имам и се връщам. Ето виждате до тук как се получава. Тук се връщам наобратно.
тук стълбче отново и следващо верижен болт и отново, т.е. въздушна джинджер извинявайте, и отново стълбче. Ето тук какво се получава. Ето го първото V и второто. Сега правя въздушна синджербримка. Тук продължавам стълбче, въздушна бримка и второ стълбче. И с втори ред съм готова. Започнах с 4 въздушни синджербримки и тук директно на стълбче. Ето тук продължих. Тук в центъра виждате. Съм продължила. Отново по средата има въздушна синджербримка. За следващия ред съм продължила по същия начин. Ето тук изплитам отново въздушни синджербримки. Сега се връщам тук наобратно. Следващото V и правя отново V. И с втори ред съм готова. Продължавам с трети ред сега. И както ви казах, започвам с 4 синджирчета. Ето ме. И след това в въздушната бримка на предния ред отново правя стълбче. Тук в въздушните бримки на предния ред ще направя следващото ми V, отново стълбче, имам въздушна синджербримка. Сега тук при тези 3 въздушни синджербримки ще зашия 2 V-та с 3 синджирчета по средата. Три синджирчета и 2 V-та. 2 стълбчета. Стълбче, въздушна синджербримка и второ стълбче. Ето е едната страна. Как се получи до тук? Тук имаме V структурата от предния ред. Ето. Тук отново въздушна синджербримка. И следващото V. Тук ще направя отново следващата въздушна синджербримка. И сега тук ще изплета във въздушната синджербримка от предния ред. Следващо V. Отново ще направя въздушна синджербримка. Стълбче, въздушна синджербримка и следващо стълбче. Така. И този ред ми е готов. И продължавам с 3 въздушни синджербримки. Правя стълбче, както винаги. И тук във въздушната синджербримка между двете, ето тук и тук, ще направя стълбче. И след това се връщам. Сега ще ви дам след мъничко апдейт. Ето ме. Ето ме с апдейта, вече имам и повече цветова комбинация. В началото е с това розовото. Тук преминава към
преминава в синьо и виолетово, преплетени са, виждате ги. Доста красиво. Виждате в V-образната структура. Ето тук, където ви показвам, където сочи пръст и тук. За да се образува тази триъгълна форма на шала. Ето. Наистина е много красиво. И сега следва още апдейт. Ето ме. Виждате какво се получи. Това е готовият шал. Определено наистина си струва. Виждате колко много цветове се преплитат. Виждате жълтото тук, зеленото, кафявото и розовото, с което в началото започнахме. Сега, ето тук още една прежда, още една голямо парче прежда. Доста бързо стигна до края на преждата, да ви кажа. Определено съм готова вече. Сега ще ви покажа ето тази централната част тук. Вижте какво се... Имам два реда от цвят, така да го кажем. Изплетени са по два реда. Ето тук розово с сиво, тук имаме с кафяво, тъмно синьо. И тук в последния ред имам ментово, стигаме до зеленикаво ментово. Сега останва ми съвсем малко. Ще отрежа тук конеца, ще пристегна. Но пристегна да видим, да, и от другата страна. И продължавам. Определено с различна прежда може да стане по различен начин, но тази цветова комбинация на мен ми харесва наистина ефекта, който се получи. Доста голям, може би 160 см на дългата страна, този триъгълен шал. Ето така, като се набере, наистина много лесно. Виждате пък сега така, като го наберем, как се получава и е много приятен за носене. Ето тук са въздушните синджери бринки. Ето тук какво се получи. Наистина приятна структура и красив шал. Благодаря, че гледахте и бяхте с нас на канала за идеи. Направете го сами. Не забравяйте да се абонирате безплатно, за да следите за новите ни видеа.